В последните няколко дни се случи нещо уникално в света на Print on Demand и това е, че най-големите компании Printify и Printful се обединяват и вече ще работят като една компания. Наистина това е изключителна новина, защото вече света на Print on Demand в тяхно лице ще може да разполага с 85 партньори за печат в 117 държави, което е уникално и се надявам, че това ще помогне особено на хората, които са в Европа, да имат повече достъп до повече интересни продукти, защото при обединяването на тези две компании реално ще имаме достъп до над 1000 различни разнообразни продукти, които ще може да ползваме, което ни дава една голяма възможност за разнообразие на продукти, които ние ще предлагаме, а не стандартните тениски чаши. Така че това наистина е една огромна новина за целия този пазар, а в същото